Здравейте, хора, и добре дошли в нашия влог. Ние в момента пътуваме, както виждате, и Деско кара. Няма да пресъгваме да се шофира там. Сега отиваме на почивка. Това е първата ни и последната почивка за лятото тази година. Защото това лято реално много работихме и се надявам обаче следващото да наваксим с почивките, тогава са ли по-малко да се работи. Да, отиваме в Бяла. Така ще ви ще покажа, няма сега да я издавам на едно кътче. Смятаме, така сме си планирали нещата, буквално че имаме за 2 дни този уикенд, защото това е единствения свободен уикенд, в който нямаме работа в апартамента. Не, че нямаме работа, но основният човек, който върши работа, има друга работа, както и де. И мислим хем да си починем малко, хем малко да се откъснем от ежедневието ни и малко да поработим. Имаме да снимаме доста видеа, доста реклами. Заедно с това малко ще използваме различната обстановка. Мислям да излезем и на вечеря днес, дали? Абсолютно. Да, да ще ви покажем и самото кътче, и на вечерята с нас ще вземем, и като работим, ще бъдем на морето и аз мисля да правим една сутрешна тренировка на плажа. Сутрешна като се наспим, нали? Не ми кобедно. Но да, като цяло ще го съчетаем почивка и работа, но ще бъде, мисля, че ще бъде приятно, добре сме се настроили. Следете и се надяваме да ви е интересно. Пристигнахме в момента, вървим към хотела. Аз съм натоварен с моя сак, сака на Габи, а Габи, като типиш на българка, с една лидълска чанта. Кой си лидълската чанта? Има и тук в плажната чанта, искам да видите, нямаме плажни дрехи, а ринг. Да. Визех ми сега били за плаш. Аз е, да. Добре. Ама чехли нямаме, ме с друг страда да отидем да си ниска, гледах във Варна, в Шихо гледах да купим чехли, защото забравихме да вземем плажни чехли, имаме маратонки само. Е, но... шоем боса, за който трябва чехли? Никакъв шанс аз да ходя боса. Аз ще ходя боса, аз нямам никакъв проблем. Но сега сме планирали да се разходим и ще видя дали има някакви будки за чехлички. И така, между другото, сега ще обърнем да ви покажем заведението. Хотела? Хотела, да, и сме точно, ама точно на първа линия. Да. Ето го и хотела, ето е моята любов и ето го и морето. Ето е супер, буквално ни на две крачки, така че няма да имаме нужда от чехли, ами директно отиваме боси на плажа. Ето. Добре, кажи за който трябва чехли, човек, ето ти морето долу. Имаш такова пътечка хубава, направена, цивилизована работа, европейска. Пък ти чехли, не трябва чехли, бос крак. Не е да вървя боса. Така, ние пристигнахме. Деско видя, че тръгвам да снимам и избяга и се оплаши. Между другото, банята е супер. Като цяло всичко е супер. Имаме си кабина, туалетна. Тук са помислили за всичко. Много ми направи впечатление, че на входа долу в фоайето има и вендинг машина, на която има всякакви похапванки. И адаптери и кабели за зарядно да, телефон. Да, от вендинг машината, което е супер яко. Спасява доста положение, когато се забравиш зарядно. Да, има и банкомат точно на входа, като влизате на входна врата. Като цяло са помислили за много детайли. Собствениците са супер мили, супер любезни. И са биткоин максимал. Листи, което е доста важно. Между другото, това са апартаменти, които се дават под наем. Да. Имат абсолютно всичко, нали? Спалня, баня, кухня, доста важно. Да тръгна пак назад. Първо кухнята ли ще покажем? Хола с кухнята. Виж колко е яко. Това е хола, холна маса, канапе. Имаме комплимент от домакините, да, което е доста яко. Мило. Ще ставим си ни сладичко. Тук имаме някакви плочета, бомбонки и мисля, че това е вино. Нали така? Вино или шампанско? Да, пуснали са ни климатиците между другото и е супер прохладно. Я да видим тераста, ние не сме я виждали с тебе в интерес на сцената. Ама да видим гледката. Чакай, перденцето ще дръпнеш ли? Да, ще дръпнеш, да. Слушай така, о, басейна! О, ето го басейна! Да. Много е яко и сме, да, както ви казах. Само беше гледката, ме уморето да, директно. Точно на първа линия и там е долу плажа. Но... Аз имаш бъдем по басейните. То всякия басейн знам какъв плащ. Има е бар долу за хората, които са любители на алкохола. Да, много е яко. Утре през деня ще ви покажем гледката. Не така, имаме си тук масичка, да седнем, да си хапнем, да си пинем. Представяш се рано сутрин, едно кафенце. Да. И... нататъка продължава ли ба? Охо! Той е доста леле. Добре. Да, големичко си. Има и шатричка тук. Хайде да видим спалнята. Така, спалнята е ето това, но сега ще минем през... Кажи кухнята.
А, да, кухничката не сме показали. Ами кухничка, като кухничка има си всичко, така като гледам. А, ти, о, имаме и водички, кафе машина. Абе, супер си е. Тук си е, охо, хладилник вграден имаме. Чакай, че аз гледам с моите очи и забравям, че снимам. Има пералня. Да. Така че всичко, от което се нуждае човек. Хайде към спалнята. И ето е ние спалничката. С пак тераската. Но дечи. И тук имаме гардероб. Ой, се шуар ли има? Да. Ей, супер, сигурно има такова делца. О, просто му кажеш, има даже долу. Оле, да. Ами, да, още заето... Да му е хубаво. Доста, доста приятно. Другото ние на идване погледахме така обстановката навън, заведения. Супер пълно е, супер много хора има по улиците. Е супер красиво, така че аз, ако трябва съм честна, просто дойдох тук да си почивам. Нямах намерение да обикалям наляво, надясно и така нататък. Почивка, малко да свършим работа, обаче май ще има яко обикаляне. Може да обикалим реално. Доста ни хареса център, имаше доста атракциони, така че... Да, има и някакви лучици, да, като нещо като панаир ли там, като цирк ли, как се казва. Какво правиш, дич? Може се да подкарам асансьора. Заседнахме в асансьора. Не сме заседнали точно. На първото ни ползване. Просто карта. Не ще да проработи. Ето, пробвай с моята. Не, за това винаги стъпалата. Си от... Има ли тук звънение за помощ? Що не звъня? А, не съм чак толкова случайно. Като ми свърши след малко кислорода, ще се отчаям. Ще чакам някой да ни викне. Втори опит. Е, красота. Красота. Добре, качеството е меко казано ужасно. Но ето тук ще вечеряме. Това, което исках да се включа да кажа, че за картите показахме вероятно, че имаше някакъв проблем. Оказа се, че не са активирани. Не, самите карти са развалили нещо, не знам каква е причината. Да, направиха ли нови. Още заето реагираха, да, веднага оправиха ги и за 10 минути бяхме готови и спасени. Но извода, който се извадихме, тествайте си картите, когато сте на такива, в такива... Такива почивки, така че да не сядете в асансьора, ако ли не, ползвайте стъпалата и ще сте с здрави крака и хубави дупенца, защото ще спортувате. Реално ние можехме по стълбите да слезем, но решихме, не знам, що решихме с асансьора. Добре, че беше асансьора, че после няма да се приберем. Хапнахме си обилно, аз съм доста доволен от ресторанта, Габито също. Не знам много как се казваше. А, не, окото. Да, окото. И Габито си купи едни чехлички за един ден, понеже... понеже гнус да върви боса, пък аз ще вървя бос. Направихме си чехлите, ние го казахме всъщност май. Да. Казахме много. Но ето, вижте какви са свеченца, бели, ходят във всичко с перекладицки. Детски чехли. За 25 годишно момиче. Тръгнах да... Жена. Тръгнах да си на 20... На 20 плюс 5 съм, не на 25. Тръгнах да си търся чехли и сега гледам също 15, 20, 25, 13, 14 и си казах не. Чехли за един ден ще дам 10 лева. Това е максимума. Минах през 4-5 будки, всичките нито едни за 10 лева не ме харесаха. Бяха много грозни, буквално ние бабешките обувки, чехли. И накрачвам в трети и директно вече на следващия магазин почвам да питам кои са 10 лева, кои са 10 лева. Изобщо не съм оглеждала по-скъпи. Газа е те стиснат. И жената ми вика, що се търсите за 10 лева точно? И аз викам, защото така и така за един ден ми трябва, забравих смотрях, е, искате ли за 5? И аз викам, да. И ми изкара тя, ама тя ме предупреди, че са грозни, бяха наистина много грозни. И накрая от тая жена, която ми предлагаше ефтините, си взех тия за 15. Е, като се му пробваш да миниш тънката лайсна, накрая минава беше... тебе по тънката. Но жената беше супер мила, обърна ми внимание, постара се, рови, търси заради мене, не ето, аз го оцених това и си купих скъпи чехнички, но също горе са и красиви, между другото всички другите магазини, които обиколихме, нямаше такива смечета, а тия са наистина много сладки и искрено ми харесват. И извода е, че отношението е доста важно. Да. Така. Сега между другото сме на една спортна площадка. Да, седна ли тук? Ще ходим да се ловим, да се търсим площадки, пък супер лесно намерихме. Да, и сега както сме така облечени след ядене, няма да тренираме някакво такова, просто към аз да направя 4-5 набирания и Габито реши, че и тя ще се пробва да направи някакво набиране.
Но бронираш правя, аз да. Мисля нещо друго да ми да ми да видиш, да диш като идея да правя. Не виж това, искам да пробвам да видиш да набираш. Не мога. В фитнеса правиш се на машината, където помага. Правиш машинаш да видим дали мога да се набера. Да. Машината е с килограми, да, а машина, да, точно така, машината ти помага. Сега тук обаче ще дойдеш на по-суровите условия. И ще трябва да покажеш наистина сила. Добре. И желание. Сега ще ви снимам дечето, като прави малко фитнес и после ще се смеете с мен. Точно така. Браво, бе, деч. Добре. Добре, добре. Между другото, тук има и теренче едно мъничко и там зад диско има едно огромно футболно игрище. И като цяло е доста приятно за семейства. Да, е гапче, ти си човека. Е, гледай какво става. Съблича са. Сериозна работа. Давай, давай, те. Какво направиш, човек? Дай би да скачаш, давай, давай, едно цяло, дай, от земята, дай. Би да скачаш. Те е по-трудно. Да. Не, не, не така, не така. А, така, да. Давай, давай, ама виж, бе да скачаш, само се прави от ръцете. Ще стане, да. Добро утро, ние си поспахме, дечето сега става още малко, ще се полежи, тук там. Не мога да зумна. Нещо, което беше супер сладко, е, че ни донесоха закуска. Не знам дали го правят по принцип, може би е по-скоро комплимент към нас, но сега ще ви я покажа. Да, ето и за кушчицата имаме си палачинки с солени или сладки добавки и смятаме да си ги хапнем. Ето тук на тераската, както ви казах, имаме огромна гледка към морето от всички прозорци. И сега всъщност я да ви покажа, аз вчера ви обещах на по-светло да ви покажа как изглежда. Така, ето тук долу е басейнът, на който ще бъдем след малко. Тук е бара. Там също имаме един, не знам дали виждате, бар с гледка. И разбира се, панорамна гледка на морето. Супер красиво е. Ето там е една много яка пътечка, на която мислим да се разходим. Дори още преди да дойдем в интернет, видяхме снимки и изглежда много красиво и приятно. Та ще я пробваме. Естествено, на плажа ще отидем. Но сега първо ще си хапнем тук. Ехо! Кажи какъв е плана за днес? Плана за днес е много натоварен. Сега ще им направим сутрешна тренировка. Това е обед. В 11:30, много сутрешно. Но да, малко ще се раздвижим. После да снимем някакво неща. След това ще се издържаваме малко на басейна или на морето. Аз предпочитам морето пред басейна. Морето утре не иска басейн. Не. Габито предпочита басейн, понеже по-чиста водата. Аз обаче не съм толкова претенциозен. Не нямам никакви проблеми да се вляза в хубавото българско море, което не е чак толкова лошо, колко всички твърдят. Заради това предпочитам морето. Габче, ти си. Ще ходим на басейн. Не. И утре на море. Да. Всеки ще ходи където си иска. Не. Никакъв шанс. Точно те ще ходи. И имаме да снимаме и вечерта ще ходим на вечеря, нали? Да. Ще ме водиш на вечеря. Хапнахме се от закуската, беше много вкусно. Между другото, брутална закуска. Да. Палачинки. Още ми се даха зверски много палачинки. И само се сдържах да си взема, защото си бях преминала калорите за деня. Но днеска си на вакса. Хубаво. Да. Айде сега отидем на тренировка, да се стягаме и ще ви покажем, може би, част от тренировката. Дано да е толкова готино, колкото си го представям. Не ще бъде много яко, ще бъде много тъпо да видим. Облякохме се, накончихме се, отново сме с мачващи бански. Дай ви показвам чинса, преди да питате откъде са. Така е. И сега? Сега отиваме на тренировка на плажа, лека да раздвижим щембетата, защото имаме нужда. Вчера хапнахме доста. Днеска страната закусихме с палачинки и трябва да изгорим излишните калории. Сега ще ви покажа реално колко е чисто морето и колко навътре може да се влезе от плажната ивица. Водата е доста чиста, наистина за български плаж. Миналата седмица бяхме на плаж в Варна и там водата беше, меко казано, покъртителна. Реално си е наистина доста чистичко. В началото на ивицата има малко, много малко камъчки с
малки сети начупени мидички, които са леко дразнищи, но нищо повече. Насам вече водата се е абсолютно чистичка и няма абсолютно никакви такива неприятности. Вижда се дъното. В момента съм на има няма 15 метра от плажната ивица, като мога да вляза поне още толкова навътре. Както виждате, там има хора, които си вървят реално, не плуват. И те са на около 30 метра от ивицата. Няма камъчки, няма начупени миди или някакви такива неща. И дойде ред на импровизираната ни тренировка, състояща се от малко клекове, лицеви опори, планк и напади. Като при нападите аз намерих един хак, с който използвах камъни вместо тежести. Получи се супер лека, импровизирана и ненатоварваща тренировка, но в крайна сметка е по-добре отколкото нищо, а и ето пример, че има ли желание, има и начин. Здравейте отново, тъкмо се прибрахме, общо взето не снимахме нищо нито от плажа, нито от басейна, първо бяхме на плажа. После на басейна, но беше много, имаше много музика, много хора, говорене, вятър, да. И нямаш как да се чуе какво говорим. Да. Аз изгорях доста добре. Да, Габито забрави да ме намаже, пак тя е доста така, капризна към това, да се мажа с някакви кремчета, пък аз съм точно на обратната, на защото другия край на спектъра. Защото не е здравословно да изгаряш. Не е здравословно да изгаряш. Обитомваш сянка. На морето. Да, между другото, наистина имаше сянка, седнахме до едни скали, то тук е много е яко, хим има скали, хим има ивица, много е приятно и седнахме до скалички и то в един момент се обърна сянката и бяхме на сянка без чадър и беше много хубаво. Искам да ви кажа, че Десислав стоя във водата сигурно един час и винаги когато ходим на плаж, като децата, може даже да няма приятелчета с които да си играе, сам се влиза и сам се забавлява. И аз стоя и пазя багажа. Знаеш кома е, че нямаш хубави големи вълни, които да ма събарят. Е, сега има, слезай. Е, не, пак няма, пак не са големи. Не са големи. И да, общо взето така, като ходим двамата на плаж само като сме, така прекарваме. И сега си взехме душче, ти не си взе. Аз си взех сега. Да, сега той ще си вземе. И ще снимаме някакви неща, ще ви снимаме видеото ни за организация на сватбата. А, и колко което ни е излязла нашата сватба. Да, което може всъщност вече да е излязло, най-вероятно ще излезе преди този влог. Не сигурно. Със сигурност това ще е следващото видео, което ще излезе, което означава, абе, това преди влог ще е със сигурност. Така че, може да отидете да го гледате, там ви споделяме колко е струвал рокля, костюм, каквото се сетите за нашата сватба. За да може да се направите едно сверяване на часовника, както се казва. Само че само да кажа, че нашата сватба беше преди една година, а то си има инфлация, поскъпване на цените, така че то по-скоро ще бъде ориентировъчно за вас, отколкото нали, зверски актуално към днешна дата. Да. Но общо взето се надяваме да може да е полезно на някои хора да се ориентират колко би струвала една сватба в нашия край. Точно. Аз ви обичам обаче да се къпя, че бързаме. Да. Оставаме ви и после ще ви вземем по-късно, може би като излезем да се разхождаме. И здравейте пак хора, отиваме на вечеря номер 2. През деня бяхме на плаж, как сте видели, направихме си лека тренировка, после бяхме на басейн. Снимахме видеото за организация на сватбата. Да, където казваме колко пари ни излязла нашата сватба. И в момента отиваме да вечеряме, понеже, ако ще ти не вярвайте, яли сме 2 палачинки за целия ден сутринта. И нищо друго през целия ден, изобщо не сме обядвали, пихме по едно кафенце и това ни беше за деня. Като в момента вижте само Габито с каква хубава червена рокля е, вечерна. Пак аз съм с едно екипче, има няма, от Шин. Да живей Шин. Това е за 15 лева, това е за 10 лева. Така е и в момента отиваме на един ресторант, който видяхме вчера, докато идвахме към хотела. Напомнише ни един ресторант във Варна, затова отиваме в момента да проверим дали случайно не е същия. И да, най-вероятно едва ли, но ще пробваме нещо ново. Да питам нещо. Пишете в коментари дали ви прави впечатление как Деско ми показва само главата и така. Няма толкова с дълга ръка. И всеки път като снима той, аз се дразня, че само не така главата ми се вижда, а той човека се вижда целия. Ама ти просто много ниска ти си, джуджи, и заради е така, ако поратиш малко. Слежа, момиче, тъй ако съм с някакво бустиеш, слежам се много върят голова. Еми, поръсни малко и ще се виждаш по-хубаво. Смъкни малко и ще се виждам по-хубаво. Е така, добре ли? И аз така си мисля. Айде, хъм да идем. Айде, че умираме от глад. Така,
така, хора, ние се прибрахме. В крайна сметка отидохме на едно заведение в Воденицата, тъй като ни хареса повече, беше по пътя. Беше супер вкусно. Надеюсь, му хареса вчерашното повече на мен това. Но общо взето, ако идвате тук, окото и Воденицата са супер естествени са. Като цяло супер много ни хареса всичко. Утре си тръгваме. Много ни харесаха апартаментите. Ще ви оставя линк в описанието към тях. Супер уютни са. Доста е просторно. Има си прокмокачка, перални, абсолютно всичко. Басейн, бар, както знаете. И останахме много доволни от отношението. Имаш си и закуска. Така че препоръчвам със сигурност, ако идвате насам. Много е подходящо за хора с деца, тъй като е доста спокойно. Има много площадки. Има така доста алеи, на които да се разхождате. И е така спокойничко. Не от тези курорти, които има супер много нощен живот, но реално като излезеш вечерта по улицата, има много семейства, които се разхождат. И плажната ивица е прекрасна. Аз до сега не съм виждала толкова хубава ивица, така че това ми е една от фаворитите. Много съм гнуслива към мизерни плажни ивици и не обичам да влизам във водата. Днес ми се прииска да вляза, но не успях. Но утре ще вляза със сигурност. Само да е толкова чисто, но предполагам, че пак ще е така. Макар че имаше много хора, си е супер чисто, така че бяла препоръчвам с две ръце да дойдете тук на плаж, ако искате малко по-спокойно местенце, на което да си починете. Ние ще си лягаме най-вероятно вече. Деска оттатък си цъка на телефона. Сигурно ще си вземем по един душ и утре сутринта ще се ориентираме да си ходим. Ще направим един плаж. И след това отиваме да си купуваме пералня и легло. Всъщност ще избираме етапсирия за легло. И това е общо взето от нас. Ако имате някакви въпроси, може да пишете долу в коментари. Мислим да приключим до тук влога, за да не става прекалено разпокъсано. Като цяло, надявам се да е било да се открили нещо интересно като информация. Лично ние бихме дошли тук втори път със сигурност, като цяло в бяла, защото доста ни хареса атмосферата. И май е това. Благодаря ви много за гледането. Ако искате да гледате повече такива влогове, отново пишете в коментари. Не забравяйте да харесате видеото, да споделите, да цъкнете камбанката и всичко това, което се казва, което не знам какво е, но не забравяйте да го направите. До нови срещи и до следващия влог.